Плаша ли сега? Мила си ми цялата. Ексклюзивоте, емисиите. Малко дрехи, много кожа, да се вижда колкото може. Ако може да прозира, по-добре за мен. Много екстри върху тебе, ще ги взема, няма проблеми. И за края най-доброто, даваш ли ми го? Най-доброто за модно ще чака сега. И да колко в мене така стеснява се. Дали ще се забави. Най-доброто горкото не може да си. Ти като ще му причини, ще се станеш ли? За мен да се погризи. Да не стане грубо, балази, да не те прегази. Остани сега, нази ме цялата. Бу-бу-бу, ще те мачкам грубо, балази, в различни пози. Остани сега, нази ме цялата. И през рехи ще премине, и на тъмно всичко ще види. Моя поглед се провира, докъде ли не. Много екстри върху тебе, ще ги взема, няма проблеми. И за края най-доброто, даваш ли ми